сме на маникюрът може да бъде изкуство. Българка е в топ 10 на майсторките, които рисуват върху ногти, а наскоро зае трето място на престижен конкурс в Америка. Вижте. Казват, че колкото по-дълъг е маникюра на една жена, толкова по-самоуверена е тя. Катя Райкова може да се похвали не само с впечатляващ маникюр, но и с това, че сама го прави. Носителка е на над 25 купи и медали от различни международни състезания по маникюр, а по време на последното в Америка влиза в топ 10 на най-добрите маникюристки в света. За мен е гордост, че успявам да попадна за вече за втора поредна година в тези топ 10. Прекрасно чувство, защото се запознаваш с много нови хора, виждаш много различни работи, в смисъл такъв различните краища на света имат различни техники, различна представа. И докато се вместиш, примерно в Америка, имах, нали, една от категориите. Първия път бях направила много дребни, малки, финни детайли и всички, които бяха, така да кажа, от източния блок, или, примерно, руски ни украинки и така нататък, идват и казват, това е, нали, нашия стил. Катя прави изкуство върху женските ръце вече повече от 17 години и не се задоволява с това, което може и знае. Напротив, непрекъснато търси новото. На работното си място е направила и стена на гордостта, на която стоят всички купи, медали и статуетки, спечелени за тези 17 години. Това беше от последния конкурс, с това нещо взех трето място. Всъщност, тая кутията, която направих с всичките тези герои, всъщност темата беше Witch Queens или зли вещици. Аз избрах герои от различни анимационни филмчета и както за приказки всъщност, по този начин трябва да седи. И това са 10-те ноката, в които моделът ми е облечен отново като една зла вещица, но кралица. Сега ти ще демонстрираш нещо върху моите ногти. Какво ще бъде то? Сега, за да не се заиграваме, както каза, на тебе ти трябва чисти ногти, които, нали, са просто с един цвят ежедневието, не ти го позволява. Затова реших да пренеса малко в част от състезанието. С този модел съм печелила първо място в състезанието, което е All About The Blinks, само с камъни. Но в смисъл такъв, това е, нали, начинът, по който може да ги закрепим. С едно нещо, което аз му казвам дъвка. Ето сега може да се почваш с огромни ногти за няколко минути. Следващата мечта на Катя е да направи професионален център за обучение и шоурум, в който да предава знанията си и на други. А до тогава ще продължава да се явява на международни конкурси, за да защитава мястото си в топ 10 на най-добрите маникюристки в света.